do? You should die. You should throw a beach party. Why do you swear now? Ugh, forget it. Let's go to an intermission. Intermission time. Yes. Ако има някой да се покаже, от чупки в кръста да се размаже, най-яката в Инстаграма е с мене под юргана. Ах, писано, вижте я само. Ще бъде доп, yes, штибиди дип, штибиди www, yes. Силикони, хелорони, всяка вечер по купони, красиво тяло на богиня.